сме като другите. Ние не служим на господарите. Ние не служим на господарите. Ние не сме като другите. Ние не служим на господарите. Ние не служим на господарите. Ние не сме като другите. Ние не служим на господарите. Ние не служим на господарите. Радио 42. Здравейте, уважаеми слушатели! Вие сте с дезинформационната емисия на Радио 42. Нов Европейски парламент забранява производството и продажбата на български зеленчуци, неотговарящи на европейските стандарти. Над 50 000 евро под формата на социални помощи са получили атентаторите от Ница, Париж и Брюксел. Вице-премиерът и министър на образованието и науката Меглена Кунева системно започна да източва бюджета на държавата чрез създаването на безмислени регистри, сайтове и рейтингови системи за образованието. Това са акцентите от нашата дезинформационна емисия. Започваме след малко. Европейската комисия ще забрани българският розов домат, биволското сърце, българските корнишони и българските чушки. Според комисията те не отговаряли на европейските стандарти. Това предвижда проект за нов европейски регламент. В случай, че документът бъде прият без поправки, продукцията на дребните български зеленчукопроизводители ще бъде застрашена, а самите те лишени от правото да произвеждат и търгуват с някои от най-вкусните български сортове чушки и домати. При положение, че българската държава не се намеси и не оспори проекта пред Брюксел, съществува реална опасност българските плодове и зеленчуци да се превърнат в още по-голяма рядкост, отколкото досега, и то народния пазар. Преводът е: Европейската комисия, чрез регламент, който ще забрани българските зеленчуци, ликвидира тотално българското зеленчукопроизводство. Според еврокомисарите, вкусните биологично чисти български зеленчуци не отговарят на изискването да са направени от пластмаса, да горчат и да са канцерогенни. Според еврокомисарите, хранителните стоки, които в себе си нямат минимум 1 милион вредни канцерогенни ета и консерванти, не може да се предлагат на българския пазар, тъй като токовиш българите спрели да се разболяват и почнали да живеят по-дълго и по-добре. На Европейската комисия това не е изгодно. Те искат българското население да бъде унищожено и най-лесният начин е като пробутват своите европейски отровни храни и лекарства, които доказано са ефикасни, колкото отровата за мишки и циан-калия. От Радио 42 напомнят, че България беше вкарана насилствено в Европейския съюз и НАТО, без да има допитване до народа, на държавата ни, каквото би трябвало да се направи в една нормална демократична страна. Държавата ни беше вкарана в Евросъюза и НАТО против волята на народа, за да може икономиката на страната ни тотално да се унищожи и вместо България да има металургия, такава да има Франция, Германия и Чехия и всякакви други европейски боклуци. Унищожи се селското ни стопанство, за да не може българина да се храни здравословно и за да може да използват вътрешния ни пазар чрез техните търговски вериги и да продават вредните и опасни за здравето полуфабрикати, които се произвеждат в Германия, Америка, Франция, че дори и Турция. Унищожиха армията ни и специалните ни войскови подразделения, за да може страната ни да стане разграден двор и всякакви боклуци от Америка, Западна Европа, Турция, Ирак и Афганистан и от Намачо Пикчо на Цервичака да си разиграват коня както си искат
и да продават наркотици на децата ни, да правят момичетата ни проститутки и не на последно място да крадат водата ни, златото ни, тока ни чрез измислени концесии. Радио 42 напомня на слушателите си, че не циганите са врагът на България и за щяло и нещяло се трупат обвинения срещу тях. Врагът е Турция, врагът е Америка, врагът е Германия, врагът е Франция, врагът е парламентът, който повече от 25 години се назначава отвън с благословията на Америка и Турция. Хора, събудете се! Още малко Европейската комисия ще издаде и регламент българите да не дишат въздух и да не пият вода. Станете най-сетне и изгонете окупаторите от родината. Създайте отново Българската народна армия, от която целият югоизток, чак до Анатолия и Антиохия, да треперят, както и да не смеят да се закачат повече с българския лъв, образно казано. Президентите на Русия и Турция се срещат днес в Петербург след 8-месечно охлаждане на отношенията между двете страни, предизвикано от инцидента със сваления руски самолет през ноември миналата година на руско-сирийската граница. Кризата коства над 13 милиарда долара загуби на турската икономика. Превода на човешки е: ислямиста-фашист президент на Турция Реджеп Ердоган ще ходи да проси от руския президент Владимир Путин благоразположението на Русия. Ще прави дълбоки поклони, ще бие чело о земята само и само да се разреши на Турция да търгува отново с Русия и отново да стане основната туристическа дестинация за руските граждани. От Радио 42 ще кажем обаче, че това ще се случи, когато цъфнат на лъмите или когато Турция доброволно приеме християнската източно-православна вяра и се отрече от езическия си идол, носещ името Аллах, както и прекрати убийствата на невинни. Наламите няма как да цъфнат, остава скоро да се случи второто. Над 50 000 евро под формата на социални помощи са получили 5 от атентаторите от Париж и Брюксел, показва разследване на журналисти от вестник Wall Street Journal. Един от организаторите на терористичните нападения, 26-годишният Салах Абдасалам, получил около 19 000 евро под формата на помощи за безработен. И не само, че ги е получил, но изглежда измамил и държавата финансово, защото той не е бил социално слаб, а е собственик на работещ бар. Как точно това е станало, все още не е известно, отбелязва изданието. Припомняме, че при нападенията на летището и метрото в Брюксел от 22 март бяха убити 32 души. Нападенията в Париж от 13 ноември 2015 година отнеха живота на 130 души, а около 350 бяха ранени. Специалисти считат, че цената на атентата в Париж е била около 25 000 евро. Този в Брюксел е минал по-евтино – 3000 евро, а изстреблението в Ница е било само 1600 евро, тъй като за толкова е бил нает камиона от терориста. Извода е, че атентатите са финансирани от държавите, в които те бяха извършени. Ето и превода на нормален човешки език. Терористите-джихадисти в Европа получават финансиране за атентатите си от самите правителства на държавите, в които са прияти като бежанци. Оказва се, че Европа не само приема психопати-терористи, но и им плаща, за да избиват населението й. По-голям абсурд от това здраве му кажи. Само 5 от атентаторите в Париж, Брюксел и Ница са получили под формата на социални помощи над 50 000 евро, които, забележете, използват по предназначение, а именно за избиването на невинни цивилни граждани. С криворазбраната филантропия на германския канцлер Ангела Меркел и пагубния за нормалните хора неолиберализъм на лудите лидери на Европа беше изпълнена поговорката «Храни куче да те хапе». Перефразирано иначе ще звучи така: храни беженец джихадист да те взривява.
Министърът на образованието и науката Меглена Кунева даде 240 хиляди лева на Отворено общество на Сорос да прави рейтингите на българските университети. Договорът между Министерството на образованието и фондацията е подписан само месец след като вице-премиера Меглена Кунева положи клетва като министър на образованието. Според тръжната документация, целта на обществената поръчка е да бъде актуализирана рейтинговата система на висшите училища, което пък от своя страна да осигури изработването на годишна класация за учебната 2015-2016 година. Други 70 хиляди лева от държавния бюджет Министерството на образованието е дало на фирма, която трябва да актуализира регистрите на висшите училища. Въпросният регистър ще дублира функциите на Националната агенция за оценяване и акредитация. Кунева е дала и близо 40 хиляди лева от държавния бюджет и за изработването на интернет сайт имаш за цел да популяризира дейността й. Нещо, което може да се случи и във Фейсбук, и то напълно безплатно. Ето и новината на човешки език. Меглена Кунева Пръмова все по-нагло почна да източва държавния бюджет по подобие на бившия земеделски министър Мирослав Найденов. 240 хиляди лева от държавния бюджет Кунева дава на соросоидите да досъсипят каквото е останало от висшето ни образование. Това ще стане чрез специално изработена рейтингова система. Университетите, които ще останат да функционират, ще са тези, които подкрепят политиката на неолибералите и окупаторите на страната ни и в които се създават марионетки, които да служат на техните интереси и да съсипват България. Тези университети, в които се развива наука, имаща за цел просперитета на България, ще бъдат закрити. Кунева Пръмова дава и 70 хиляди лева за изграждане на регистър, който съществува обаче само на хартия. А самият регистър дублира функциите на вече съществуващата структура за оценяване и акредитация, която е към Министерството на образованието и науката. Още 40 хиляди лева са дадени от бюджета на държавата, за да може чрез интернет сайт да се лъска имиджа на Пръмова. Парите са преведени по сметката на фирмата Building Properties Hold EOD, която се оказва, че е еднолична собственост на един от основателите на партията Движение България на гражданите – Веселин Тодоров. Същият е в Националния съвет на формацията, чийто лидер е Меглена Кунева. След проверка в търговския регистър установихме, че въпросната фирма Building Properties Hold EOD е регистрирана като предприятие на хора с увреждания и като такава се ползва с предимства в държавните търгове. Куриозното е, че и тук самият сайт не функционира, но пък съществува на хартия. От Радио 42 поздравяваме главатарката на България на разбойниците, на гражданите, Меглена Кунева Пръмова с една песен на групата Черно Фередже, тъй като много скоро ще й се наложи да извършва действията на лирическия герой, за който се пее в песента. Аз в затвора на криминалните отвора, там сме се събрали цигани, турци и арменци. И смалки чукчета, ние чукаме чакълчета, и скирки лостове, поправяме мостове. И смалки чукчета, Чук-чук, ние чукаме чакълчета, прас-прас, и скирки лостове, поправяме мостове. Това беше дезинформационната емисия на Радио 42. Останете с нашата програма.